Здравейте, уважаеми зрители! Това е втората ни септемврийска среща. В края на отпускарския сезон ще ви направя предложение, на което едва ли ще може да устоите. А то е следващите 40 минути да посветите само на Балкан фолк. Защото ви обещаваме, че те ще бъдат изпълнени на 100% с невероятни прекрасни музикални изпълнения, всички при това фолклорни, всички от богатия фонд на фестивалите и шампионатите, които са част от музикални празници Еврофолк. Вижте какво сме подготвили за днешната ни среща. Как ще изглежда тя, събрана само в една минута. Кавале, кавале. С тази песен на женска битова група с гърлийка от село Величково, община Пазарджик, ще започнем днес. Веднага след нея ще чуем и бегала рапка. По-късно ще преминем към изпълненията на фолклорна група Светлина към териториална организация на слепите град Добрич. Предстои да чуем Сидяла мома в градинка и мома Добруджанка. В рубриката «Откритие» днес ще спрат дъха ви децата от ансамбъл за народни танци Кодрени към районен дом на културата, град Калараш, Молдова. Два танца в тяхно изпълнение ще видим днес. За този брой на Балкан фолк планувахме и песента «Лалели си, зюмбюли си» – индивидуално изпълнение на Христина Беждремова към тракийско дружество Родопи, Асеновград. В края на предаването очаквайте припомненето на четирите песни от месечната ни класация. В следващите минути ще се радваме на изпълненията на група с гърлийка от пазарджишкото село Величково. Този състав в творческата си история вече записа едно от най-големите отличия от балканския шампионат по фолклор Еврофолк «Жива вода». Формацията спечели златен медал и получи номинация «Златен орфей» за голямата награда на шампионата. Вижте и чуйте как се печелят големите отличия.
Мишка си дома имаше. Песните, които изпълнихме, са едни песни, които са съхранени и са характерни за село Величково. Къде се намира село Величково? В кой регион? Ами в Пазарджишкия регион. Ние сме област Пазарджик, намираме се на 12 км от Пазарджик. Ние сме в Пазарджишко-Ихтиманската фолклорна област. Такава това са и песните от тази област, която изпълняваме. Какво е специфичното? Специфичното за тази област в бавните песни, безмезурните, това тресене, което чухте, размера в по-бързите песнички 11-16 или типичната пазарджишка копаница. Това са в общи линии характерните размери, които чухте и видяхте в нашето изпълнение. Как се чувствахте тук? За първи път идвате? За първи път участваме. Ами много, нека и другите да споделят, много сме щастливи. Един страхотен град, много чист, много спокоен, страхотна организация. Благодаря на организаторите. Това е начин да популяризират, да съхраняват, да опазват и да разпространяват българския фолклор и нашата българщина. Това е начин да се запазим и да се съхраним. И ние сме щастливи, че сме част от това. Какво е за селото този състав? Ами мисля, че за селото, както и за цялата община, нашия състав е едно голямо богатство, защото където и да сме отишли, винаги сме го представили на много добро ниво. На колко години са участничките? Каква е възрастовата граница? От най-възрастната? От колко си, лелото? 81. 81, най-младите? На 18. Приемственост голяма. Поздравявам ви за нея. Благодаря ви наистина. Много се радвам, че се запознахме. До нови срещи. До нови срещи. Бъдете здрави. Nikola, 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 Nikola
И в следващите минути ще се радваме на прекрасни изпълнения от фолклорния жанр. Този път ги избрахме от репертуара на фолклорна група Светлина към териториална организация на слепите град Добрич. Този състав бе един от отличените в петото издание на българския национален шампионат по фолклор, провеждан ежегодно в Велико Търново. Като председател на организация на слепите мога да кажа, че нашия състав е много добър. Много трудно стигнахме до това положение, с много труд, защото господин Събев не работи с хора с нормално зрение, а хора, които са с увреждания. Но това ни пречи на хората да са много точни, много дисциплинирани, много дейни, и за което пък сърдечно благодаря на всички участници в групата и на ръководителя на групата. Наистина, той каза преди малко, че много строго ни държи. Наистина, ние сме големи хора, но въпреки това трябва да имаме голяма дисциплина, ако искаме да постигнем големи успехи. Равностойно положение сте, но помага ли ви фолклора? Защо се обърнахте точно към него? Обърнахме се към фолклора, защото за нас всички той е една разтуха, той е едно приобщаване към всичко наше българско, което ние си го обичаме. Няколко думи за репертуара. Репертуара предимно от първата година беше от двугласни песни, полека-лека започнахме тригласни песни, дори сме сега в начинание на четиригласна песен, което е много сложно за две години да го направим, но искам да ви кажа нещо за фолклора. Фолклора, обърнахме се към фолклора и аз просто съм преподавател по музика, 40 години учител. Знам, че нашия фолклор не е един от най-добрите в света, а най-добрия, защото никой фолклор не може да се похвали с 83 вида различни размери, което малко страни го има това.
почти го нямат. Нашия фолклор е богат и мелодически, и хармонически, и е прекрасен. Благодаря ви за това интервю. Желая на всички живот и здраве. Нека фолклора ви държи, мотивира за още изяви. Съхранявайте го, пазете го, разчитаме, разбира се, на хора като вас. Днес в рубриката ни Откритие ще ви запознаем с представителите на ансамбъла за народни танци Кодрени от Калараш, Молдова. Срещнахме се с тях в дните на 6-то издание на Европейският шампионат по фолклор Еврофолк. Това беше първото участие на децата в чужбина. Те са очарователни и много темпераментни. В това ще се убедите и вие. И така, още веднъж запознайте се с едни от носителите на титлата Европейски шампион, златен медал и златен орфей от 6-то издание на Европейският шампионат по фолклор Еврофолк. Thank you.
За нас това е първо излизане на сцена. Децата за пръв път се представят в Международен фолклорен фестивал. Както видяхте, те много се радват, че са участвали, че са се запознали с други участници. Видели са техните изпълнения и ако искате да разберете колко се радват, сега ще ги попитам. Дълга е историята на състава. Създаден е през 1952 година. От тогава са минали много поколения. Това е новото поколение. Има една група от по-малки изпълнители и друга от по-големи. Така че колективът ни е голям. И ето по този начин ние се стараем да поддържаме форма. Репертуарът ни е предимно от нашия регион, региона на Калараш. Той се намира в централна Молдова. Оттам са и нашите танци, но имаме и танци от южна Молдова, цигански танци, танци на други народи, в това число и български. По характер, молдовските танци са темпераментни, весели. Молдовците са весел народ и това се отразява и в танците. Калараш находится недалеко от Кишинева, это 50 км от Кишинева. Калараш се намира близо до Кишинев, на 50 км, в центъра на Молдова. Имаме хубава природа. Наоколо има гори, лузя, плодни дървета, ябълки. Много е красиво, много интересно. Аз не идвам за пръв път, идвал съм и с други групи, но тези деца са за първи път тук и имат много добри впечатления. Бяхме посрещнати много добре. Много добре си отпочинахме, шампионатът е добър, а това интервю за децата е първо. За пръв път застават пред телевизионна камера.
След тези виртуозни танцьори, сега ви подарявам и ето това изпълнение. Песен на една от любимите ми народни певици. Усетно стигнахме и до минутите на класацията ни Песен на месеца. Гледайте и слушайте внимателно песните, уважаеми дами и господа, за да може да изберете своята любима и да гласувате за нея. Thank you.
Ако имате своя любима песен, то гласувайте за нея. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант, чрез който може да дадете своя глас, е като ни пишете в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Слънце и приятни емоции от мен, Весела Кънчева, и от целият ни екип.